може да измисли човек, говорейки в превъзходна форма. Това, което ви предлагаме днес, е просто отговор на въпроса защо той е най-големия. Карл Кокс на живо с оригиналния звук от Mayday 2002, където единствено екипа на Техно бе допуснат с камери до големия Карл. В рубриката Палео Техно ще ви разкажем историята на композитора Едгар Варезе, който на 82 годишна възраст казва нещо, което си струва да запомни. Авангардни неща няма, просто има хора, които леко са закъснели. Техно. Предаване за електронна култура. And you are watching Techno. We'll be right back.
днешното издание на Палео Техно ще продължим да се ровим в историята и да търсим първите опити за правене на електронна музика, които стигат чак до средата на 19 век. Днес ще ви срещнем с композитора Едгар Варезе, оставил дълбока следа в историята на музиката със своя иноваторски дух и въображение. Роден на 22 декември 1883 година, много преди електронните звуци да станат технологично възможни, Варезе композира нетрадиционна музика за съществуващите по това време традиционни инструменти. След себе си той оставя малко на брой, но невероятни като въздействие композиции са странни за своето време имена – хиперпризма, интеграли, ионизейшън и електронна поема. Музика, която просто идва от някакъв друг свят – светът от звуци на Едгар Варезе. Варезе прекарва ранните си години в Италия, след което учи композиция в Парижката консерватория. Огромно влияние върху него оказва приятелството му с Клод Дебюси, който го насърчава в търсенето на нови музикални форми. През 1907 година Варезе се премества в Берлин, където самият Рихард Щраус му помага да представи и първата си симфонична творба – Бургундия. През 1915 година Варезе емигрира в Штатите и се установява на Съливан Стрит в Гринвич Вилидж. Там превръща своя дом в център на модернистични музикални идеи. Тук той композира в продължение на 3 години огромната оркестрова пиеса «Америкас». Тя е представена за първи път пред публика от Филаделфийския симфоничен оркестър под диригентството на Леополд Стоковски. Следват композициите «О Франц», «Хиперпризма» и «Интеграли», всичките спонсорирани от Международната композиторска асоциация, която скоро след това бива закрита. По това време се запознава и с руския учен Лев Термен, чиято невероятна история вие научихте в предишното издание на Палео Техно. Впечатлен от неговия Теремин Вокс, Варезе започва работа на Екваториал, композиция, която и до днес очудва със своето звучене. Екваториал е представена на публиката през 1934 година в Нью-Йорк под диригентството на Николас Ломински. Комбинацията от пиано, орган, 4 тромпета, 4 тромбона, 15 перкусии и бас гласове и 2 теремин вокса създават, ако не друго, поне една нечувана до този момент музикална картина, леко странна за присъстващите. Варезе стига до момент, в който за да реализира своите идеи и непресъхващ ентусиазъм, са му нужни средства за разработване на нови музикални инструменти. В опита си да създаде изследователски център за електронна музика, той кандидатства за финансиране от фондацията Гугенхайм, компанията Bell и други мощни организации. Минават години и никой не проявява интерес. В интервю от 1965 година, малко преди да напусне този свят, 82-годишният Едгар Варезе казва: «Моята фикс идея беше създаването на нов инструмент, който да освободи музиката от темперираната система. Познавах се добре с учените от лабораторията на Бел, с Жан Бертран, създателя на един от първите електронни инструменти Дайнафон, с Лео Термен, който направи за мен и за моята композиция Екваториал 2 теремин вокса. Аз просто знаех, че можем да направим нещо ново. Исках да работя с електроинженери в добре оборудвана лаборатория. Много отделни специалисти се интересуваха от моите идеи, но техните компании не проявиха интерес. Опитах и в Нью-Йорк, и в Холивуд. Навсякъде ми тръщнаха вратата. Все още композирам, но това, което пише през деня, вечер го късам». Едгар Варезе казва още нещо, което ние и днес ще запомним. Авангардни неща няма. Просто има хора, които леко са закъснели.
Очаквайте през месец юни новата DJ-ска система Final Scratch. И какво може да направи за DJ-те един лаптоп? Единствено в Техно ще видите Ричи Хотен. I'm Richie Houghton and you're watching Techno. Jona Aquaviva. Hi, you are watching Techno with John Aquaviva. И голямото име на френската електронна сцена Жак де Марсей. Техно. Предаването посветено единствено и само на електронния звук. Роден на 29 юли 62 година в Олдхем, Англия, Карл Кокс застава зад грамофоните още на 8 годишна възраст и започва диджейската професия с частни партита, сватби и купони за приятели. Днес той е един от най-желаните и обичани диджеи, известен с това, че прави по 14 участия на седмица и където и да се намираш, той рано или късно ще се появи от някъде. Кокси, както го наричат огромното число почитатели, е един от пионерите на британския хаус през 80-те и асид хауса от началото на 90-те години. Той и първият диджей използвал трети грамофон, което прави на големия фестивал Sunrise в Англия през 89-та година. През 91-та издава първия си сингъл I Want You Forever, който достига до 23-то място в класациите. Нечуван успех за електронно парче по това време. Неговият първи миксиран албум излиза през 95-та година и се продава с голям успех по целия свят. През 99-та година излиза албума Бъдеще 2000, с който е номиниран за най-добър диджей от различни специализирани издания за електронна музика.
Carl Cox, and as you can see, I'm at Mayday with the loudest sound system I've ever heard in the world, and an amazing light show and DJ lineup to boot. Myself, I've been here coming to Mayday now for the 6 times, and it still amazes me that they can get 25 to 30 thousand people here on Mayday first for the last 11 years. Anyone that's not here is missing out seriously. You need to get yourselves down. But meanwhile, myself, I've got a new album out at the moment called Global, which is now doing the world circuit, and I will be touring the album, and hopefully one day it gets to Bulgaria.
guy is me. I am techno.